Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Колега Кълков, споделяйки по-голямата част от това, което изказахте, изцяло съображенията Ви за това предложение и подкрепяйки ги, аз искам да Ви обърна внимание, че Вие не посочихте, че има вече прецедент в това отношение и справката е първият мандат на управлението на ГЕРБ, когато, сега няма да навлизам в подробности, но казусът с минералните води. И се обръщам към колегата, че в никакъв случай това, че ще имат правомощия и отговорности общините, не занижава контрола. Децентрализацията, регионализма – един от основните принципи в европейската политика, така че компетенциите, които се възлагат на общините, в никакъв случай не трябва да се подценяват. След като има такъв прецедент, аз считам, че е редно предложението, което се прави колега Кълков, да бъде подкрепено и Вие трябваше да посочите именно този факт като сериозен аргумент, с оглед на намаляване на административната тежест, между прочим това, което и Вие изказахте, колеги. Аз също имам така немалък опит в това отношение и знаем, че колегите това, което изказаха от ГЕРБ, процедурата е изключително сложна, дълга, тромава процедура. И представете си хора, които едвам вързват двата края в балансите, тук не става просто за някакви свръхпечалби, огромни печалби, както колегата Кълков посочи, в случая става въпрос за едно препитание. И в това отношение ще бъде много важен тест за нас с настоящото гласуване, с оглед на което аз се обръщам към вас да бъде подкрепено това предложение, защото излиза, че в един случай е имало воля това да стане преди години. Днес, когато можем да помогнем на тези хора да реализират тази процедура в рамките на общината, защото, колеги, вие знаете, вие сте бивш министър, колко пъти тези хора трябва да идват тук да наемат експерти. Това са все разходи, усложняване на процедурата, утежняване на процедурата. Много е сложна и тромава процедурата. Докато има хора, които искат да се занимават с тази нелека физическа работа, аз апелирам това, за това да бъде подкрепено това предложение. Имайте предвид и това обстоятелство, колега Кълков, и Вие. Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин Чакъров. За дуплика заповядайте.